Здравейте, скъпи хора! Ще гледате това видео в деня на моят рожден ден, така че, ако ви е на сърце, оставете по една честитка долу в коментари. Аз съм Елиза, кариерен ментор с над 5 години опит в подбора на персонал и всичко, което ще научите в моя влог е на базата на реален опит. Много се вълнувам днес и искам да ви разкажа за първото си интервю с AI. Обикновено, когато ходя на интервюта с реални хора, не се притеснявам, по-скоро го приемам като вълнуващо събитие, в което аз също съм равноправен участник и някакси за мен е напълно нормално това да си говориш с различни хора и да обсъждате дали всъщност компанията може да отговори на моите очаквания и на моето търсене. Обаче си признавам, че на интервюто с AI малко се притесних в началото и реших да анализирам всъщност какво е допринесло за това да се притесня и да споделя целият този опит с вас. Така, първо за самото интервю. Няколко неща, които на мен лично много ми харесаха. Първото е, че процесът още от самото начало беше кристално ясен и бърз. Второто е, че всъщност след самото интервю имаш 48 часа, в които получаваш обратна връзка за твоето представяне. И третото е, че когато получиш въпросната обратна връзка, има опция да поискаш детайлна обратна връзка, в която всъщност компанията ти споделя какви са твоите силни страни и кои са точките за подобрение според тях. Което на мен ми се струва като много градивна обратна връзка, защото всеки може да прецени всъщност какво иска да си вземе от тази обратна връзка и как може да се подобри за следващото си интервю. Така, като изключим това, самото интервю, процесът беше много интересен, защото, нали, знаете как в началото на всяко интервю обикновено има така наречените въпроси за разчупване на леда и се говорите на различни теми. Тук в самото интервю беше интересно, защото всъщност, нали, когато влезнахме и въпросния AI ме попита как съм и на мен първоначално, нали, инстинкта ми беше и аз да попитам ти как си, обаче бях някаква, окей, няма нужда, нали, от учтивост, защото така или иначе това е AI, не е реален човек. И всъщност много бързо преминахме от тези разчупващи въпроси към същинската част на интервюто. Това, което за мен беше ценно в самото интервю е, че всъщност освен, нали, въпроса, който ти задават, всъщност на екрана ти излиза въпроса, което на мен лично ми беше полезно, защото когато има примерно такива въпроси, сценарии, които, нали, изискват малко повече мисъл и фокус, ми е много по-лесно, като го виждам написано и да си го прочита. Така, тук е един лайфхак, който според мен много добре работи. Това е когато ти зададат въпрос, на който нямаш някакъв конкретен отговор и ти трябва, нали, да спечелиш малко време. Всъщност аз обикновено правя следното. Например, ако са ме попитали как си представям себе си след 5 години, нали, първо запазвам няколко секунди мълчание, в които, нали, да успокоя себе си и да си фокусирам мисълта върху това, което искам да подчертая и акцентирам в отговора си, и след това повтарям въпроса. Например, как си представяш себе си след 5 години? Бих казала, аз си представям себе си след 5 години и всъщност докато казвам всички тези думи, аз също имам време, в което да осмисля какво искам да кажа и къде си представям, нали, аджеба себе си след 5 години. Другото, което за мен беше между другото също интересно, е, че в самото интервю ти си споделяш целия екран и всъщност, нали, те могат да виждат всичко, което правиш, което досега аз лично не съм била на такова интервю, дори да са ми давали някакви задачи, нали, не съм си споделяла екрана, но беше готино, защото, нали, аз разбирам, че всъщност те нямат по какъв друг начин да проверят дали кандидатите нямат някакви помощни средства, защото все пак не е човека, е AI и, нали, няма как да наблюдава околната среда, затова просто си споделяш екрана. И това също, нали, е нещо, което трябва да имате предвид, ако ходите на интервю с AI, че най-вероятно ще ви накарат да си споделите екрана. И другото, с което така, може би да завърша този влог, е, че
има разлика и бъдейки на интервю с човек и бъдейки на интервю с AI, самата подготовка е различна. Може да използвате много от триковете, които съм ви давала в предните влогове, но е хубаво да се подготвите и конкретно за AI интервюто, защото когато разговаряш с човек, има, нали, въпроси, с които можеш да задълбаеш, докато AI-а, нали, т.е. също ти дава някаква обратна връзка, ако нещо не си разбрал във въпроса, но самия разговор не е същия както с реален човек, така че не забравяйте да се подготвите, независимо дали сте на интервю с AI или с човек, и може да си спечелите време, като просто повтаряте въпроса, вместо веднага да бързате да отговорите. И между другото, последно нещо, на един от сценариите, които ми дадоха, всъщност аз казах, нали, все едно, че ми трябват няколко секунди, за да помисля, и това, когато си на интервю с реален човек, нали, той човек просто ще ти даде пространство, в което да помислиш и да отговориш, докато, нали, когато, например, беше с AI, той директно каза окей и смени въпроса, което ето затова имам предвид, че понякога е различно как отговаряш, когато си на интервю с реален човек и когато си на интервю с AI. Така че премислете как и по какъв начин ще използвате всички трикове, които сте видяли в моите влогове, и ви пожелавам успех. Чао!